разположен салона на музеите. Един куп музеи от цялата страна ни идват на крака и можем да се разходим, да ги видим, да получим някаква представа какво се крие там и после да идем да посетим самите музеи. Разбира се, Лили Големинова сама с един голям екип тук в нашото пътуващо студио. Иван Аланджийски, Кирил Иванов, Луиза Лазарова, благодарение на която и виждате всичко в Фейсбук. В четвърто студио на Българското национално радио вече е Димитър Фотев, а ние с удоволствие казваме добър ден на Виктор Комбов от Националния музей Васил Левски, Карлово. Разбира се, здравейте. Здравейте. Задължителен музей, според мен, за всеки българин. Естествено. Но не само за всеки българин, също така и за гостите, които дойдоха в София покрай 8-та среща на министрите на културата от Азия Европа, за да могат да се запознаят с една от най-ярките личности в историята на България, но и в историята на Европа и света, според мен. Те проявиха ли така интерес, минавайки? Тези, които минаха покрай щанда на музей Васил Левски, проявиха интерес, разбраха, че той е един от най-тачените национални герои в България и искаха да научат факти за него. Така бяха очаровани от неговата биография, поне според мен. И другото, което е, ние бяхме подготвили специални подаръци за тях. Книгата Васил Левски, апостол на българската свобода, преведена на 8 езика. И в зависимост от това, кой гост идваше при нас, сме подарявали различен превод. Така трябва да се прави, задължително. Аз това се замислям, че вие фактически работейки в такъв музей, трябва да имате толкова много варианти на представяне. Бърз, кратък, обширен, за знаещи, за незнаещи. Така ли е? Да, точно така. За тях беше бърз вариант на представяне. И то едно е за българи бърз, едно е за чужденци, да, бърз, така абсолютно. Че много съвсем различна. Реактивност, да, трябва, между другото, за вашата професия, сега се замислям. Ами да, мисля, че трябва човек да има малко повече опит, за да може така да представи Васил Левски пред различни публики по най-добър начин. Да, защото при ни трябва да се надгражда, при други трябва да е базово запознаване. Да, точно. Има и много знаещи хора, сигурно, които идват в музея, подозирам, които си мислят, че знаят даже и повече, да, подготвени. Така и, че... Има и такива. Дайте да за Карлово да разкажа малко. Аз в предварителния разговор ви казах, че моите лични впечатления от Карлово са като един много жив град, за разлика от повечето по-малки градове у нас. Да, така е. Градът е малък на площ, но ако човек отиде там, ще види, че постоянно има движение, хора навсякъде, което е много хубаво. Виждайки, визирайки вас и млади хора, не само си отиват, но и остават. Да, това е хубаво, че остават и млади хора. Поминъка какъв е там? Асоциациите на хората са розово масло, примерно. Поминъка... Но не само, вероятно. Да, не само. ВМЗ Сопот наскоро се съживи и доста от каровци работят там. Има голямо поделение в града, много военни и други така фабрики. Явно, за да бъде толкова жив града, така е. Нещо друго любопитно, вие споменате, че на практика Карлово е по-нисък като надморска височина от София, да, а усещането е съвсем различно, някак си планинско, да, ми е на мене Карлово. Да, защото е точно в подножието на планината и така остава впечатление на хората, че е един от планинските градове, но иначе там е много мек климата, през зимата не става чак толкова студено, лятото пък е по-прохладно. Много хубаво място за живеене. Точно тази лятна прохлада на мен ми е правила впечатление и друг път. Националният музей Васил Левски, предполагам, че не можете да се оплачете от липса на посетители. Да, ние сме един от посещаваните музеи в страната, за което много се радваме. И българи, и чужденци ли визираме? Или... Да, и българи, и чужденци също идват в музея. Деца идват ли? Много. Много. Напоследък в последните, поне откакто аз работя там, последните 3 години, идват много млади семейства с децата си. Или пък баби и дядовци, които водят внучетата си. И всички така отделят време да разгледат цялата експозиция. На децата винаги им е интересно, което нас изключително много ни радва. Аз предполагам, че вие с училище работите добре. Да. Имаме много групи от училищата от всички краища на страната. Не само от Карлово, Пловдив, от София идват много, от Видин, от къде ли не.
Има ли покрай така дати, свързани с Левски, има ли по-голямо оживление или е целогодишно? Естествено, че когато има такива бележити дати, свързани с Апостола, има голямо оживление, но целогодишно си идват хората. Лятото, когато е по-топло, просто потока от посетители в музея не стихва. Разкажете ни така, ако за някой човек, който не е бил, разкажете за музея в основно. Какво е най-важното, което трябва да кажем? В нашия музей е родната къща на Васил Левски. Тя е главният обект от него. Посетителите могат да видят къде е израснал Апостола. В двора на родната къща се намира и паметника на неговата майка Гина Кунчева. В нашата експозиционна зала има интересни и оригинални експонати, както и произведения на изобразителното изкуство, които проследяват живота на Васил Левски. Някои от тях са много известни, като например, да кажем, портрета на Петър Вълчев или обесването на Васил Левски на Борис Ангелушев. Оригинални фотографии на Апостола. Да, всичко това е при нас. И също така и косата на Васил Левски, част от нея, която се съхранява в мемориалния параклис Свещеник български, който е част от музейния ни комплекс. Аз си спомням първата екскурзия някога, на която съм ходила във втори клас, беше Сопот Карлово Калофер. Това беше така за софийските деца. Предполагам, че в повечето училища и предполагам, че продължават да ги правят. Да, така минават групите през Сопот Карлово и Калофер, за да се запознаят с бащите на новата българска държава. Едни от бащите. Абсолютно задължително бих казал и аз, така че продължава ли по някакъв начин да се променя? Защото така, като един музей трябва да е жив по някакъв начин. Да. Какво правите ново? Въпреки че аз, така, като споменате това, което то си е достатъчно само по себе си, по-скоро в общуването с... Пример за неща, които правим, това, че участваме в салона на музеите, изкарваме музея извън пределите на Карлово. Много често гостуваме и в други градове с изложби. Това е много важно, между другото, според мен, в наши дни. В момента две от нашите изложби гостуват. Едната в Бургас, другата в Балчик. Там също хората могат да се запознаят с историята на Васил Левски и да разгледат интересни фотографии с него. А тук какво сте донесли? Тук сме донесли също една фотодокументална изложба, една презентация, която разказва за живота на Васил Левски. Тя е на български, но преди да пуснат българските посетители, представяхме презентации на английски и френски на делегатите, които участваха в 8-та среща на министрите на културата. Значи, презентацията е на 3 езика, имате възможно, а книгата, която раздавате, на 8. На 8 езика. На 8, което мисля, че... Иначе имаме презентации на други езици, но просто счетохме, че ще е по-добре на френски и на английски, защото това са така най-говорните езици в... Със сигурност всеки от тях е можел поне един от двата да ползва, така че да. Радвам се, че наистина има такъв интерес и константен при вас и благодаря, че отделихте време. Виктор Комбов от Националния музей Васил Левски в Карлово, разбира се. Какво друго може да види човек в Карлово, ако дойде? Може да види старинната част на града, в която са възстановени много от възрожденските къщи и са отворени като музеи. Те представят на посетителите на Карлово възрожденската обстановка. Много е интересно. Просто всички хора, които минават там, са впечатлени и казват, че ще дойдат пак да разгледат градът ни. И искам само още нещо да вметна. Тук в НДК, освен че сме представили изложбата и презентациите, сега за малките ни посетители сме изнесли една така интересна детска работилница, в която могат да си изработят картички с образа на Васил Левски сами. Доста голям интерес имахме вчера. Над 200 деца минаха през нашия щанд и си направиха картичка с Васил Левски. Днес очакваме
сигурно толкова или повече, не знам. Впечатляваща цифра е 200 деца за един ден, наистина. Ако браво, не е за идеята, да, браво не за идеята. Сигурен, на който се дослушате внимателно, уважаеми слушатели, можете днес да доведете децата си. Да. Казахме, че по принцип има работилнички тук в салона на музеите, но специално ако отидете на щанда на музея на Левски, могат да си направят такава една специална картичка. Да, и да научат интересни факти за Васил Левски. Децата. Ей, така, между другото. Да, и си говорим с тях, аз ги разпитвам какво знаят за него. Някои от тях показват големи знания, което много ме радва. Според мен не трябва да се пропуска тази възможност и радостно е, че децата знаят. Наистина, аз с много малки деца съм общувала, които показват забележителни знания специално за Левски, така че предполагам, че ви е хубаво, че работите тази професия, нали? Много ми е хубаво, да. Много се радвам, че работя точно на това място. Виктор Комов от Националния музей, Васил Левски в Карлово, продължава нашето радиокафе. Мерси много.